Ева Кралева Бахран ни представя една автобиографична история в книгата си «Момичето с цигулката». За пътя от музикалното училище в родният Бургас до оперно-симфоничният оркестър в Бранденбург ще ни разкаже самата Ева, която ни е на гости в студиото на Стор.бг. Здравей, добре дошла при нас. Здравей. Ще си говорим за твоята лична история. Разкажи ни първо как се вдъхнови да бъдеш откровена с читателите. Разбрах от Румяна Иману Илидо, че много малко такива книги има в България. Може би се престраших, защото в Германия често хората имат смелостта да разкажат за себе си. Но от друга страна ми беше потребност. Започнах първо да разказвам на себе си, за себе си. И след това се престраших да издам тази книга. Ако се върнеш назад във времето, какво е преживяла Ева за всичките тези години? Как се е променила? Щеше да е лошо да не се е променила. Но тук ще ти кажа, че много се е променила. Онова страхливо малко момиченце, което от време на време събираше смелост и в даден момент стигна до там, че прескочи границата дори на България, но дълбоко в себе си все още пазеше страхове, които околните ни познаваха. Тези страхове не мога да кажа, че са 100% изчезнали, но те са в сянка, латентни, много от тях напълно изчезнали. Просто си говорим, просто се сприятелихме с тях и те позволиха на момичето да порасне. Кое ти помогна най-много да преодолееш тези страхове? Музиката каква роля изигра? Изкуството и поначало творчеството е най-добрата терапия за страха. Да, така е. Защото самия живот е творчество. Независимо какво правим, дори един селянин, който има градинка, съди домати. Той твори и всеки ден гледа какво се е променило. Да, грижата за нещо. Грижата за нещо. И когато това е творчество, то е задължително да е от сърце. Творчество не става, само трябва да стане. И когато падне пък трябвата, човек се освобождава от всички ония ненужни страхове, защото страха сам по себе си е необходим. Ние без него не може да оцелеем. Но остава само полезния страх. Така е. Как избра цигулката или тя избра теб? Взаимно се избрахме. В книгата споменавам, че в един момент едно от нещата, което моята най-добра приятелка не направише, можеше да свири на цигулка, аз не го можех. И трябваше да го наваксам. За да сте си приятелки. За да сме си приятелки. Така че и тя беше повода да обърна внимание на цигулката, но желанието ми да свира беше в мен. То просто се запали чрез нея. Родителите ти каква роля играят в твоето развитие като музикант? Майка ми много добре пееше. Аз споменавам, че част от живота ми е принадлежал към една малка група, църковна група, и тя пееше в църковния хор като солистка. Баща ми също обичаше музиката и научих чак към края на живота му, че е свирил на цигулка. Корицата, на кого е дело? Дълго време търсих, т.е. избирах коя корица да сложа, и когато видях, т.е. спомних си за една скулптура на моя приятелка, скулпторката Рода Лина, която по-настоящем живее близо до Сан-Франциско. Просто видях живота си в тая скулптура и затова реших за нея. Една жена, която е събрала себе си на малки парчета, невидими, но погледа я е устремен в бъдещето и смятам, че въпреки годините и моя поглед е към бъдещето, някакси оптимистично гледа жената. Така е, да.
Ако трябва да направиш някаква съпоставка, за кой момент ти беше най-трудно да говориш в книгата? Защото ти според мен си била максимално искрена с читателя. Да, най-трудно ми беше, когато пишех и го чувствах като предателство за грешките на родителите ми. Тоест, имаше един период в живота ми, когато осъзнавах много от причините за страховете, които имат общо с възпитанието. Да. И трябваше да им го кажа. Първо, този период беше труден и след това самото писане също. Защото го усещах едва ли не като предателство. Страхувах се да не излезе така, че аз съм неблагодарната дъщеря. Но това е един полезен, как да кажа, момент в живота на всеки човек, в който той осъзнава, че родителя е несъвършен. Но аз също съм родител и си казвам, да, живота продължава със същите грешки, които оборвах в тях, съм допускала и аз. Но ние имаме право да артикулираме този гняв, този детски гняв, за да можем да се разделим с него. И когато отсрещния в случая родителите имат разбиране, това не е предателство. Така и най-важното е да се научим да прощаваме. Окей, това е следващия момент. И специално за прошката аз пиша в едно от писмата до майка ми, защото нямах приживи възможността да й го кажа, че прошката е нещо, което става. Ние някак си запалваме мотора, колата тръгва, и в един момент откриваме, че сме пристигнали там, за където сме тръгнали. И това е едно прекрасно състояние. Когато пада товара на яда, на това, което наричаме сърдицам ти. Да, така е. Къде е по-лесно, България или Германия? Или... Навсякъде има трудно и лесно. Да. В кое отношение? Ами с изкуството и въобще за това, което си говорихме, за човешките взаимоотношения от към разбиране. Къде срещна повече разбиране? Не мога да кажа, че съм срещнала повече разбиране в родината си, защото беше друго време. Да. В много отношения германците са по-освободени, затова има и такъв тип книги, много повече. Тук е едно разголване за публиката, което още е необичайно. В това отношение в Германия ми беше по-лесно. Но виждам, че в България има прекрасни психолози вече. Една книга, ваша книга на Стори Беге, също запознах една писателка в случая, но която много ми хареса и ще си купя книгата. Ти може да кажеш името. На Кремена Станилова, да. На Кремена Станилова. И много се радвам, че вече има такива специалисти, които познават. Така е, да, което и могат да помогнат. И за финал, какво ти се иска да открият в момичето с цигулката, читателите? Първо, как искаш да я запомнят? Това, което бих подарила като част от себе си, е ако може в някакъв аспект да им помогне. Всеки за себе си да открие това, от което се страхува да сподели с приятел. Не е необходимо с книга, но с приятел или с някой друг. Защото точно това сега ни липсва и в времето на пандемията. Да. Възможността да споделим това, което ни плаши. И тогава страха остава като сянка. Не е толкова страшен. Споделение страх не е толкова страшен. Така е. Много ти благодаря, Ева, за този разговор. Пожелавам на добър час на книгата и за теб ти пожелавам смелост. Смелост и без страх напред. Благодаря. С Ева Бахран си говорихме за нейната книга «Момичето с цигулката».